Знаете ли как да предпазите вашия възрастен домашен любимец по време на летните пътувания? Забележите ли един от следните симптоми, трябва да ви светне червена светлина, а именно затруднено, учестено и шумно дишане, полилавяване на езика и венците, обилно слюнкоотделяне, умърлушване и дори припадъци. Забележите ли един от изброените симптоми, ако пътувате, трябва да спрете, да предложите вода на вашия любимец, ако случайно носите термометър в себе си, да измерите температурата, има ли полилавяване на езика и припадъци, спешно трябва да потърсите най-близкия ветеринарен лекар за помощ в околността. Аз съм доктор Лилия Михайлова. Ако имате нужда от съвет или консултация относно пътуването на вашия домашен любимец, заповядайте в Обединена ветеринарна клиника.